живил с кукладенче. Моята баба ми разправяше, че нейната баба и казвала, пък тя научила историята от нейната баба. Ама спри с твоите баби. И как да спреме? Нашия род е на 1000 години. Че е тук се събираха самодивите, пък е и там беше кладенеца. А, когато ходехме на село при моята стринка, никой не знаеше, що е самодива. Бяха чували за русалики или за... и викали им стихии. Да. Ама всички са едни и същи. Все са си вили самовили. Вер. С рибешки опашки и с дълги коси. Преди време момчето на Лелка ми се къпи в реката. И една такава вила самовила го повлякла в реката. Едва се отървало момчето. Искате ли да ви покажа къде го беше повлякла? Айде, не, хич не искаме. Айде, там горе на поляната беше гладеница и там се събираха самодивите. Хич не е там. Е, от другата страна на гората е, при манастирчето. Там им беше кладенчето. Вие сте се объркали. Вилският кладенец е долу, къде е дерето. Нали нашата къща е там при дерето? И вечер ги чувах, когато пееха и играеха. Ти мене не чуваш, когато аз ти говоря, че чуеш самодивите. Ам, деде. Чух ги. Първом чух вихрушката. Щото кога идат самодивите, излиза голяма вихрушка. Става страшен вихър. Всичко наоколо се завърта. А, виждате ли, е онова там падналото дърво. То не е просто паднало дърво. То, защото от вихрушката на самодивите, моята тетка им вика самовили или Юда. Ама щете, вервайте, ако щете, не вервайте, но тейко ми е ходил там, де живеят самодивите. Къде живеят? На края на света. Там, където е златният дворец на слънцето. Айде, ме, тейко, ти ще ходи на края на света. Той до черквата едва му ходи, на края на света ще ходи. Айде, ходил е, ходил, дори два пъти е ходил. Втория път видял много свраки. Те кръжали над самодивите и им помагали във вършитбата на смила. Ох, хайде, стига сте бърборили. Давайте аз да ви водя на вилското кладенче, защото го знам къде е. Айде, айде. По-бързичко. Ехо, айде. Айде. Дето слънцето зализа, дето месеца изгрява, там има от твоето вилско кладенче. Като не ме слушате, тъй ще бъде. Абе, тук беше. Сигурна съм, че си спомням. Тук беше. Моя тейко ми е разправил, че самодивите са много красиви. Руси, дългокоси и всяка с прозрачна риза. Твоя тейко се по руси, дългокоси ходеше. То една ли беха, две ли бяха неговите?
Само дивите, дето тейко ми видял яздели елени. В ръцете си имали къмшици от змии и колчан със стрели. Да знаете, че силата им се крие в пояса около кръста. Нали помните, че тейко ми беше овчар? Вече как да не помним, той пасеше овцете на 3 села, а задирише момите на 5. Така, да събуди, както един ден си пасял стадото. И видял една самодива да се къпе в реката. Отишъл той и откраднал пояса. И тя си загубила силата. Почнала да го моли, да се върне пояса. Молила, думала му дума, само и само да върне пояса, ако иска да се ожени за нея. Мамила го, дордето го грабнала, сложила го на кръста и литнала в небето. То е нищо. Моя братовия син цяла нощ ходи в гората чак до първи петли. Ами да, да гледа как се къпат самодивите и как играят самодивско хоро. Видите ли е тая поляна, дето тревица не никне? Е, там самодивите са играли самодивското си хоро. Те дето стъпят, да ви кажа, трева не никне. Ма то тук, не, наистина няма трева. Ама има гъби, дай да си наберем за една чурбица. Ти луда ли си? Да береш самодивски гъби. Те са отровни. Еми, отровни са ми. Искам да ви кажа, по-бързо да се махаме от тука, че на това самодивското играло, който стъпи, се разболява от неизлечима болка. И се люшка в дните ми, в твоя смях, в бяло завладя, в бяла гора. Бяла нощ, бели изгреви, с бял венец. Върти, но ми е тежко на главата, тежко. Той ще да е от самодивското играло. Казах аз, стъпила си на криво. Хич не се кахари, стринка ми е калушарка и ще те излекува от самодивската болест. Ще дойде у вас при вечер. Ще постели една кърпа, чисто нова трябва да е кърпата. Ще сложи отгоре една конска подкова. Ще сложи зърно от просо, ечемик или овес, паничка с мед, пирони и босилкова китка, вързана с червен вълнен конец. Бри, много неща. Много, защото и болестта е силна. Ще сложи една погача. Ще напръска наоколо с китката с мед и ще покани самодивата да дойде да си хапни и пини и да си подкове конете. А тя като дойде, ще влезе в капана на калушарката и ще те излекува от болестта. В селото на моята стринка. Там колят петли и кокошки,
в края на селото до чешмата на една могила. И го правя това, този курбан от Петков ден, тъчак до Архангелов ден. Бре. Ма те, жените в селото на Стринка ми не са много умни, затова ги правят тия работи. Баба, още ми се върти тая пуста глава, бе. А сърцето ми бучи като счупено воденично колело. А да на Стринка ти калушарката ме излекува. Че имам да ви разказвам една дълга история за една самодива и за нашо момче от селото. Разказвайте, разказвай! Първо да си намеря едно бистро поточи да пи на водица, че гърлото ми засъхна. Майка си на жени, па му мума взима. Мума звездоброя, мума шестокрила, мума самовила. Косата излиза коню до гривата, полите и падат коню до копитата. Знам от моята баба, пък тя го знаела от нейната баба, а тя пък чува... Айде, стига с твоите баби! Не мога да разкажа нито една история без бабите ми, защото всяка история започва отдалеко. От онова време! Кога ще свърши и къде, никой не знае. Та моята баба искала... Казвай, що са казвали всички твои баби от всичките ти родове! Ей! Казваха ми, че самодивите песни най-хубави били, а самодивите пели най-хубаво през нощта. А самодивският танец най-хубав бил. И това било, кога самодивите правили сватби. Та, моя братовчет на Стринка ми внука, който пък ми запада племенник. О, хайде сега с цялата си рода ли ще ни занимаваш? Да, той присъствал на една такава самодивска сватба. И самодивите го дарили с риза и с кърпа. Не може да бъде. Ако вашия род имаше такава кърпа и такава риза, отдавна да бяхте ги показали. Да. Де са те, а? Сега има всичко поред. Да. Нашето момче е взело ризата и кърпата и си тръгнало към нашето си село. Ама на сутринта, по първи петли, ризата и кърпата са превърнали в конски скелет. Ама ако ще се вярвайте, ма! Ама то е самата истина. Може и да е станало. Ама може и да не е станало. Кой ще ти каже? Едно е ясно. Самодивите са страшна сила и няма отърване от тях. Давайте да бързаме да се прибираме, докато не са запели самодивите. Ако се връщаме към нравите обичаите в миналото, винаги можем да открием знаци за начина на живот и житейските ценности на времето. Така от дума на дума научаваме от тези хора как е построена църквата Свети Димитър в село Цапарево, как е оцеляла до днес и с какво е уникална и единствена в България. Тя е толкова ниска, че отдалече почти не се забелязва, ако не е камбанарията в югоизточния ъгъл. Димитров ден е голям празник в народния календар на българите. Той е познат с различни имена в различните райони на България. Димитров ден, Митров ден, Распус. Свети Димитър е останал в календара, в народния календар на българите като определител на сезоните. Всеизвестна е поговорката, че Свети Георги носи лято, а Свети Димитър носи зима. И може би за това в народните представи Свети Димитър е много силен мъж, който идва на кон и носи студа, снега, зимата. Затова и го почитат като носител на зимната половина на годината. Често в народните представи се смята, че Свети Димитър е брат на Свети Петър или на Свети Георги или на Свети Архангел, зависи от песните или разказите или легендите, в които се тематизира този светец и неговите дела.
Една от най-разпространените практики са курбаните, жертвоприношенията в чест на светеца и службите, семейно-родовите служби, които се организират, за да го почитат. Специално идваме на храмовия празник Свети Димитър и сме свидетели на приготвянето на курбана. Ахчиите ни разказват, че той се прави с дарения на хората. Преди години са купували говеда, сега овце, защото хората обедняват, а и все по-малко отглеждат друга стока. Животните се колят пред вратата на черквата. Ахчии се наричат тези, които доброволно приготвят обяда, като варят месото само с сол и вода, без зеленчуци. Курбанът ври на огнището под камбанарията без да се долива вода, докато месото умекне. След като е добре сварено, преместват казаните в средата на черковния двор, свещеникът извършва водосвет и тогава раздават на всички. Другото много важно събитие във връзка с земеделската календарна година на патриархалните българи е разпускането на ратаите, на овчарите, на пастирите, които са работили в по-заможните домове през лятото. И оттам идва и названието на празника Разпус. Всеки се прибира по домовете си. На Митровден се празнуваше. Имаше си курбан, си се колеше. Кой си има имен ден, идеха си на имен ден. Идехме по църквата. Тогава си идеше църква, палехме си свещи и идехме на гости. Ние момите слезнеме, празнуваме, пременили сме се, идеме на орото, поеме по цел ден. Играеме, поеме, играеме, поеме до 10 степен и си ойдеме. Димитров ден, паси е песни, се радостно беше, седенчи. Идехме много на седенчи. Днеска от тази къща, ютре от тази къща, само песни, че слушаш и радост. И момчетата се чукат на прозорецо. Искат да влизат, а ние ги криеме, не искаме да... Месеми си баници на поседенците, като идехме. Днеска месеме баница и вечер се сбираме, япнеме, пиенеме и почнеме да си пееме под ламбата. Тогава са се уволнявали. На Гергьов ден се пазарат, до Митров ден работят и на Митров ден се разплащат. И през зимето си стоят дома. Ние слугини идехме от Гергьов ден до Митров ден. Се пазариме, до тогай седиме. Под Митров ден, па до Гергьов ден, па седехме слуги. Говедарията, що пасеха говедата, се пазареха също. Къй им плащаме от Митров ден до Гюргюв ден. На Митров ден чидат по кащите и по едно парче сланина и леп им даваха. Това на Митров ден правеха. Днес останалите жители на село Цапарево продължават древната традиция. Тремът все още се използва по предназначение. Тук се събират обикновено на големи християнски празници, но най-вече на Димитров ден, 26 октомври, и на Успение Богородично, 15 август. Тогава се прави общоселски курбан. Всички сядат в трема за обща трапеза и на всички задушници. Традицията е жива вече второ столетие и сигурно тези поуморени от живота хора ще я предадат на своите внуци и правнуци, за да оцелее и в бъдеще. Характерна практика за този ден е и факта, че тогава спира строителството на къщите. Майсторите, които са строили къщи, приключват да правят това на Димитров ден. Затова в някои краища Димитров ден се почита и като празник на строителите. От деня на Димитров ден вече зимата е дошла в домовете на българите. Те прибират целия стопански инвентар на сухо и очакват новия сезон. Покарал ми Свети Димитър, триги ми и златно жито, отвъд страна бял Дунава, да ги кара по сирома си. Подухна ми буен вятър, да разигра бял Дунав. Свети Димитър се молеше: поспри ми, Боже, силен вятър, да прекарам три гемии, да направя до три черкви.
в първата да кръщавам, във втората да венчавам, в третата да прощавам. Свети Димитър е мотив в редица песенни сюжети и в редица народни песни, като там той се явява с Свети Петър, с Света Неделя, с Света Петка, с Архангел Михаил в различни мотиви, които се развиват. Един от най-така популярните и разпространени мотиви е, когато двамата братя, хем Петър, хем Димитър, т.е. Свети Петър и Свети Димитър, градят църкви и манастири, за да въведат Светия Дух и светоста в сред хората. Помага им за търсенето на материал тяхната сестра Света Неделя. Друг мотив, много песенен мотив, много характерен за Свети Димитър, това е този възпяването на неговите грехове, когато той е наказан заради това, че е допуснал да изгори манастира на Света гора и е хвърлен в, или на дъното на морето в някои песни, или в Джендема. И когато той е хвърлен на тези страшни места, за да изкупи греховете си, настъпва зимата, студа, поради което неговите сестри Света Неделя и Света Петка отиват да молят Господ да го освободи, за да може да отмине зимата. И по молитва на Божията майка това се случва и така идва и пролета. Тогава всъщност свършва сезона на ратайството. Тогава чорбаджиите изплащат на ратаите това, което те са заработили и започва това, дето ви казвам, зимното спокойствие. Това е края на лятото, когато реколтата се събира, когато се изчистват и градините, изчистват се тези вече изсушени и царевица, и зелен боба, който вече е озрял, оскубва се, почиства се. И тогава е времето, когато горбетчиите се връщат от горбет, тогава им те носят това, което са спечелили. И подаръци, това е един празник, в който става всеобщо така веселие. О, там нямаше време да се празнува тогава. Сега празнуваме повече. Тогава много работа. Много работа. Моето детство е свързано с много работа. На такъв ден се излиза цяло село на площада и се има един кеменджия, се казва, гадулар или на кемене свири, който си е от селището. Свири и се завихрят едни шопски хора, ситно шопско се казва. Баща ми, дядо ми и майка ми водеха, те бяха на върха. Дядо ми не позволяваше друг да води хорото. Играорец голям беше. Така и ние покрай тези хора тичаме, провираме се между играещите. Това са едно моето детство наистина. Беше едно прекрасно. Може да е било бедно, но то беше духовно богато. Цялото ми семейство е свързано с Димитровден. Имам предвид семейството ми като момиче и семейството ми сега. Като момиче, брат ми е Димитър, дядо ми е Димитър. Оженвам се за съпруга ми, който е Димитър. Неговия дядо е Димитър. Моята снаха се казва Димитра. Сина ми го раждам на Димитров ден. Дъщеря ми се жени на Димитров ден. И всичкото това нещо го празнуваме, защото по този начин цялото ни голямо семейство празнува. А Димитров ден е ден вече на уталожване на полската работа. И едни такива тихи, спокойни вечери, в които се говори, пие се това, което сме правили през есента, туршии се вадат, а пък малко по-късно идват и тия сватби на прасетата. С съвременните комуникации всеки включва лаптоп, дъщерята е много далече, сина ми е тук на 20-30 км от мен. Брат ми е в Тополовград, аз съм от Тополовград и всичките се чуваме на този ден. Ако не са тези обичаи, ние просто няма да сме семейство. Това не държи. Тя затова е избрала на този ден да се ожени, затова е избрала
сме избрали всичките тези имена. При нас, ако питате за мъжете как се казват, те се казват Павел Димитров Стойчев, Димитър Павлов Стойчев, Павел Димитров Стойчев, Димитър Павлов Стойчев и така. Фамилията върви. Характерните празници за Свети Димитър са родовите събирания, семейните събирания, когато се чества и светеца, и хората, които са именувани на него, носят неговото име. Днес имаме много почет към този празник, защото много хора носят името Димитър, Димитрина, Димо, Димана. Всички те празнуват с по съвременен начин, не както е било в традицията с курбани, събори и църкви, ходене на църква. По-скоро днес нещата са усъвременени, но трапезата като елемент е останала и в съвременната празничност за почитането на този светец.